Здравей господа, здравейте и добре дошли обратно в пакта. Отново сме тук в нашия невероятен Minecraft сервер и отсреща има едни гадни чънкове, които не зареждат. И това тук, което виждате, това е моята летяща чиния. Не точно, замисълът беше далеч от това да прилича на летяща чиния, но все пак имам хора, на които им прилича на чиния. И да, между другото имам просто Walker бутушки. Много, много хубави, много красавни бутушки, много им се радвам. Та, сега. Има някои неща, които обичам да правя в Minecraft. Обичам Minecraft-а си не ауто-джъмпващ. И също така, другото нещо, което обичам в Minecraft-а си е да... имам зум бутонето на левия контрол. Much better. Добре, сега живота е 10 пъти по-добър. И... то пък откъде се е взел? Портала ми ето там. Не ми се вярва. Той е да е дошъл от портала. Да е минал по островчето, по тази пътечка и тук да се е качил тук горе. Интересно. Добре, Зисто, ела, ще те закарам на едно много, много хубаво, приятно място. Сега някакво избутаме тук вътре, нашата кула. И малко по-насам, ела, идеално. Сега, малко натам, айде, чао. Пращаме го дома. Та сега, тук горе ако се кача, това нещо не е сателитна чиния, това е нещо като платформа, върху която ще бъде изградена нашата къща в близкото бъдеще. Когато аз и господина Лирик се заселим ето тук официално и започвам да строим. Но има някой гад, има някоя гадина, която ми слага ето тези менело табелки тук. Виждате, всичко е описано, всичко е, насякъде има табелки, енело. Добре, тук това е... тая табелка е празна сякаш. А не. О, е, не. What? Добре. О, е, не. Имаме вече кото и НЛО. Добре, тук имаме още едно НЛО. И изобщо цялата ми платформа е осипана с НЛО табелки. Ако някой от вас знае... ако някой от вас знае кой прави тези шмекири тук на моето място, нека напише в коментарите. А сега... сложих шейдъри, защото от супер много време съм играл с шейдъри. Просто видях, че е излязал Optifine за тази версия, на която сме, която е 1.11. И кадрите страдат брутално. Между другото, трябва да направя нещо по въпрос скоро време и не знам какво ще е то. Та, 47 кадъра, това за мен не е удовлетворително, затова най-вероятно няма да има много контент с шейдъри и по-скоро ще е от време на време, когато искам да ви покажа нещо красиво. Но, сега имаме ето това нещо отзад, това нещо, което на някои хора им прилича на сателит, значи не, между другото това е много як скриншот ето тук. Ще направим един скриншот, даже два, три. Да, това нещо е, както споменах, това нещо ще бъде платформата за нашата къща, на него ще има прозорци, ще има разни работи. Даже си мислех отстрани да има малко дръвчета, които да излизат настрани. И вече над това нещо ще има още един обръч, на който реално ще е самата къща, която ще стига до ето там някъде. И ще отнеме изключително много време, изключително много ресурси, но е, какво да се прави, това трябва да се свърши рано или късно, защото иначе ще живеем на ето този безлюден, то по-точно не е един остров, по-точно са два острова. И тук имаме още едно нещо. Още едно място за къща, което все още не съм решил какво ще правя ето тук, на самото начало. А там трябва да направим още един допълнителен остров. Изобщо, има супер много работа тук. Имам да тераформирам, имам да правя изключително много работи. Понеже идва вечер, нека да махнем шейдерите, тъй като вечер с шейдери е малко кофти. И... окей, супер, махнаха се. Да, сега е един милион пъти по-добре. Вече може да виждаме нещо и ето това представлява нашата... платформа, нашото НЛО без работи. И ако спомняте последния път, това нещо цялото беше от Cobblestone. Та сега добавих малко шарка, добавих тези Sandstone слабове, добавят малко детайл. Не мисля, че са прекалено много. И също така малко клей отдолу. Та, както споменах, имам да тераформирам това цялото място. И имам някои интересни идеи. Ще има доста къстъм дървета ето там, за които не съм сигурен, че ще мога да се справя сам, тъй като имам доста интересни проекти. И нека всъщност карам от ето тук направо, понеже тези Frostwalker бутушки са уникални. Просто бих предпочел Frostwalker пред Deathstrider всеки ден, защото когато сме някакво човека, примерно трябва да прекусим някой океан, просто мога да вървят успоредно. На мен
и да се движим по-бързо. Тъй като доколкото знам, Frostwalker е по-бърз на лед, отколкото Depthstrider-а. Всъщност, не съм сигурен. Дали е по-бърз? Ако някой от вас знае, може да ми каже в коментарите, но сега ще отидем на спаун, за да гледаме какво ново има там. И преди малко споменах, че нямам време. Това е защото, по тип, бих снимал на пакта всеки ден. Бих снимал в пакта всеки ден, но това е далеч от възможно към момента. Имам възможност да снимам клиповете си само събота и неделя, защото през седмицата съм във Варна и там просто нямам как да снимам клипове, поне за сега към момента. Но това се надявам в скоро време да се промени и просто всичко, което виждате през седмицата, това е всичко снимано в събота и неделя. Обработено и аз буквално събота и неделя не мога да спя, защото изкарвам всички тези клипове. Снимам ги и ги обработвам. И това е не, че се жалвам нещо, просто ви казвам. Защото има някои хора, които примерно се сърдят, че реквеста им за еди кой си бил в Need for Speed или каквото и да е. Примерно някой коментар не е бил отчетен. И... Ау, ау, то носа би! Не, не се би! Те скелети са станали много опи нещо. Вчера, мисля, да, вчера влизах в сървър, за да си събера тези невероятни работи, тъй като бях леко пребит от един уидър. Здравейте, уважаеми дами и господа, здравейте, пичуи. Това са тежки моменти за пакта, станаха някои непредвидени работи. Long story short, имаме уидър, който е в недъра и се рее свободно. И ние сме единствените хора на света, които могат да го спрат, обаче понеже уидъра ни преби прекалено много пъти, единственото нещо, което имаме в момента, за да бием уидъра, са тези легла. Така че всеки от нас за сега ще вземе по едно креватче и ще се опитаме да убием уидъра с леглата. Така, планът е следния. Доближаваме се до уидъра, след което се изсипваме в индийска нишка, доближаваме се колкото се може повече до него и се взривяваме. След това се разпалваме на това легло, взимаме легло от съндъка и правим същото. Дайте. Салил, саларим. Двата тук трябва да сме най-добрите Не чехи, ще които може. Добре, я. добре. Бъдете към малко скила тук. Да, Помислете ето за закарваме. Лаква. Да. О, майко. Насам сме. Назад. Ето тук. А, опа. We do it for О, harmony. май. О, тихо. Сега. Ниче. Чакай, ти си първи, давай. Окей. Аз ще имам първи. Бъдете готови да фоллоуъпнете, да. Ле. Мисля, че трябва да оставиш опитните хора първи. Чакайте. Чакай, не трошете леглата. Назад. Не, Пресов, а той болката не знае какво е магма. Да. О, на много кофти място е. Давайте, ръшвайте. Давай. Го. Давай. Не ще им до хая. Чакай, блъскаме се, блъскаме се. Бъди кул, хая. О, бър! Какво става? О, имаме уидър. Взервих се. Е, стига, пак не изпуснахме. Ала, хакбър! Чакай, Ле. Ау! Зомбак! А, фак, умрях! Не! Деме се. Зомби пигмен, някой ударил пигмени. Той ги удря. О, шит. Рип. Ами... Къде е точно уидъра? Кажете ми къде е точно уидъра. Ами, влезва в недъра и ще... О, шит! Прасетата ни бият! Прасетата са... О, майко мило! Те са ни ляме! Имаме пикпокалипс, бойс! А, отгоре, ала! О, бия го! Прасетата, убивам прасетата! Това е това парасе, бе, човек! Майко мило! Влизам! Майко мила! Излизам назад, Файс. Къде е? Къде е? Тук има гир в мене. Ма защо ми? Разпределите си гира. Не аз ти имам да ръчкам. Директно уидър. Добре, аз отивам. Къде е изчезна? Точно пред вас. Къде е? Аз не го виждам. Ето ти. Брони. Чакай. Има брони тук. Аз ги изкарах отвътре, защото е пълен Аллах. Майко ми. Не може да го свалим до меле. Не, той къде, аз не го виждам. Реално има diminishing returns в момента. Да. Смъртно много пипне.
Намерих доста гир тук на някой. Събирайте какъвто гир има, защото по принцип уидъра прибива гира. Защото са ентитите. Между другото, как той има целикото? Тичам към вас с гир. Майко мил! Вена, ела тук отзад. Назад. Дам гир. Стойте, майче, чакай. Дай по друга страна да го подхождаме, защото той ще спре до портала ни. Пигмен от... Фак! Не! Мамка! Пигмен алерт! Направим нов портал, какво става? Ето, отгоре ли? Е, да. Чакай, премести се. Той е в една гадна дупка. Точно над нас е. Сървъра, ла! Съжалявам. Наобратно. Ретрит. Я някой... Има ли... Направих че също тук? Давай. Чакайте, Бийте го, намеле! Да си знае. Не, Боже! Боже! Аре! Убийте го! Малко остана, оле. Не! За малко! Чакайте, малко! За малко! Оставя на спа малко. Остана съвсем малко, снимайте! Давайте, взимайте ме работа, убийте! Oh, shit. Успяхме! Найс! Ихте ли го? Успяхме. И честно казвам, трябваше да спасим сървъра и предпочитах да си дам всичкия гир, да дам всичко от себе си, за да убием шибания гаден уидър, който беше се глишнал в недъра и беше поднатрушил всичко там. Да си дам гира, отколкото да си загубим сървърата. По-точно недъра. Сървър някъде да си загубим, тъй като не знам дали уидър може да излезе през портал. Но съм сигурен за недъра. Просто нямаше да имаме недър. Оу. Това е яко. Те къстъм дръвчета от вената са яки. Добре, алоха, това ще да е Steinway. Да му е направил тези дръвчета. Ха, интересно, хитро. Да. Добре, тук целият спаун е усипан с табели, там долу имаше едни subscribe табелки. И сега има някакви други. Аз хемам болт и връщам снега. Добре, в смисъл тук се връща сняг, става някакви работи. Майко мило, като говорим за сняг. Holy moly, какво подявали те това нещо? В смисъл, да, гледах клипове, гледах, че хемам болт има сняг върху къщата си, но what? Това е огромно, в смисъл. Това има диаметър, поне не знам. 50 блока? Всъщност 50 блока е малко множко. Но поне 30 блока диаметър има това нещо. Holy moly, това е. Това е гигантска снежна топка. Добре, има ли нещо вътре в нея? Има ли как да се влезе всъщност? Ха, интересно, не. Дядо Ди, да, това е къщичката на Дядо Ди. И не знам, тук Баки ли се е преместил? What, в смисъл, какъв е този снежен човек? Тук е грамадния. Моля, вляза вътре всъщност. Имам топки, така че нека направим едно блокче. Да не грифаме и... Уау! Това нещо вътре е празно. Моля! Добре. Преди съм се опитал да правя снежни топки в Майнкрафт. И изобщо гигантски топки в Майнкрафт. И съм наясно колко много време отнема направата на едно такова нещо. Особено ако го направиш както трябва. Да не е някаква елипса или нещо, ами... Идеална топка. Както случая това. Поне аз така си мисля. Че е идеална топка. Най-вероятно е. Това е нещо грамадно. И доколкото знам, на покрива има нещо друго. Така че ако мога сега да се кача някак. Ще е много полезно, ако някой беше се сетил да отиде до Енда и да нафарми. Ендермендър учи. Но. Познайте. Все още никой не е ходил, все още не съм ходил до Енда, между другото, това ще бъде много, много хубаво нещо да отидат да се събера малко левели. Тъй като в момента, погледнете ми гера, смисъл аз ползвам Smite 5 Iron Match. И като цяло, да, има работи за енчантване. Но това ще стане малко по-късно, защото искам да се събера повече работи от Енда и това нещо... Това снежен човек, това нещо е гигантско просто и в момента бивам обстрелван гадни скелети, така че ще се махам аз малко от тук. Кевън Бул има лами, подземни лами, дами и господа, ако не сте виждали подземни лами, ето ви подземни лами. Това има много интересна шарка между другото. О, добре, че не ударих.
Искам улами. Да, искам улами. Но ще са малко трудни за пренасене на нашия остров, тъй като трябва да минем всички тези реки и този сравнително тесен мост, за да стигнем до нашето сравнително далечено място. Та, мислех си да направя един аутпост, ето тук на спаун. Та, аутпостът ще бъде в подобен стил като нашите къщички. Това е моето хъмчето тук, което съм си харесал. Ау, има гарен скелет долу, ако обичаш не ме стреляй. Само се наявам и ще дойде ти на ритъм задник, гарен скелет, смотан, шиван, ау, ау. Това е една огромна пропаст. Чао. Майко мило, видяхте ли, в смисъл, what? Защо скелетите са толкова опнати? Той не би трябвало да ме вижда оттам. Камо ли пък да ме цели? Шибан смотан скелет. Това място ето тук, това хълмче, съм си го заплул. Защото той е леко вдигнато и аз смятам да направя една много интересна къща ето тук. Един аутпост на спаун. Но за целта трябва да си играя и да по-тераформирам малко, защото погледнете формата на това островче. Така де, това хълмче. Погледнете формата на това хълмче, просто тя е далеч от задоволителна и искам да направя нещо като платформа. Платформа, върху която аз ще надградя и ще си направя къщата. Сега ще направя една кратка рекламна пауза, ще си събера всички нужни материали и ще изградя всъщност тази платформа. И тогава ще започнем да действаме по този аутпост. Между другото има едно нещо, което ме кефи и тук има една табелка, на която пише: това са единствените прасета. Това са единствените прасета, които имаме. Моля не ги бийте за фермата са. А също това нещо, тук не виждам прасета, но това е дума на Shadowhex и Angel of Death. Та... прасенца му е много хубава къщичка имате. О, бой. Тук, що се спрях в моята къщичка, има някои неща, които искам да ви покажа, като например интериора. В смисъл, очевидно е, че имам промяна, очевидно е, че имам прозорци. И смятам, че така това нещо изглежда 10 пъти по-добре. И също така кучето. Да, запознайте с Лирик. Да, понеже вече си имаме Туриел и снимаме Лирик. Вече си имаме Лирик. Това е Лирик. Запознайте се. Лирик е много добро куче, което вече ще е сино куче. Ага. Това е Лирик. И още нещо, което искам да покажа е, че тук направим малка преорганизация на това място. Това вече всичко е една идея по-организирано. И също така си имаме осветен enchanting table, което между другото ме кефи как се получи. Но за съжаление не влиза достатъчно светлина тук, за да е напълно обесторчен този enchanting. И затова все пак трябва да има някакви торчове. Но тук горе, ако се качете тук в този чест, имаме shulker боксове. Точно така, имаме shulker боксове и предстои да се науча как да ги използвам рационално, но важното е, че ги има, важното е, че имаме и шулкър шилове за още шулкър боксове и това ще е нещо изключително практично. И най-после се сетих да си сложа ресурс пака между другото и всичко изглежда доста по-красавно така, според мен. В смисъл, самите цветове са една идея по-убити, ако това има някакъв смисъл, но изглеждат по-добре. И също така в далечината има малко по-различен цвят мъгла. Та това са главните разлики между този ресурс пак и дефолт ресурс пака. Та, там между другото в далечината, в основата, не знам дали казах, искам да направя много голямо дърво. Всъщност не едно, ами много дървета. Та сега, нека... това не трябва да се случва. Това не трябва да се случва. Трябва да се запътя обратно към спаун, тъй като имам да свърша още някакви неща. И между другото пак не ми се чупи леда. Това ми се беше случило по-рано вчера, когато влезах в сървъра. Точно когато сложих тези бутушки, направих няколко кръга на това островче и просто леда остана там. Помислих си, че никога няма да може да се разваля от само себе с този лед. Но ви влизам сутринта в сървъра и какво да видя, няма лед. Явно някакъв проблем с самия сървър, тъй като забелязвам, че имаме голям сървър тик. И мобовете се спамват сравнително бавно и се движат сравнително бавно. Но предполагам, че това ще се оправи с времето, тъй като все още откриваме нови чънкове край спаун и това не ми харесва. Този леклипер, въобще не ми харесва. Добре, нека се махам от тук. Съвсем скоро ще трябва да се направя и един лък, тъй като в момента нямам лък, нямам читава брадва и защото положението е тежко. Но след този епизод, вероятно ще
Но вероятно след като свърша да сним, тук ще се помещава таунхол. Интересно, тук ще имаме таунхол. Бре, супер. Да, това е моята основа, това е нещо, което направих и сега. Нещо, което искам да донаправя е всъщност да направя тези работи от дърт, които виждате от Yellow Stained Clay. Та това ще са нещо като подпори и този цвят. Този цвят ми напомня за по-скоро злато. Та реално исках тази подпора да има цвят на месинг, но това няма как да стане. И мога единствено да използвам или мед, този убит hardened clay цвят, или yellow stained clay, като злато. Та предпочитах да използвам злато за ето тук и смятам, че ще изглежда... Смятам, че ще изглежда една идея по-добре, но апа. Това ще бъде трудно за правене сега, нали? Мразя да действам без подпори и ура, имам дърта в себе си. В смисъл, дърта е чудо просто. Мисъл, дърта, дърт из лъв, дърт из лайф, дърт магърт. Това е любимия ми строителен блок, защото мога да се правят много хитри работи с него. Та сега, да мога да се кача ето тук, да сложа всички останали работи и тем подобни неща. Та, това идва тук, това идва тук. И чувам телефона ми в бекграунда, надявам се да не е достатъчно силно, за да го чуете и вие. Просто телефона ми буквално се побърка. Та, отново забравих да спра звука и... нямам блокчета. Трябва да събирам жълти цветя. Поне видях къде има жълти цветя, това ще бъде лесно. Поне самия жълт дърт не е чак толкова труден за правене, колкото някои други. Като например... зеления, който е ужасно скъп за направата, особено когато нямаш ферма. И успяхме да се издобием с тази наша ферма за кактуси. Псевдоферма за кактуси, по-скоро са някои кактуса, които обираме редовно. Вече имаме някъде към стак кактус боя. О, това забрах, това трябва да се прави на crafting table. Окей, но започна да ми харесва самият цвят. И тази куличка там, тя ще бъде направена най-вероятно от циан клей. С това задомъкнах и кактус и лапис лазули. Та ще пробвам да експериментирам. Ще пробвам да експериментирам с няколко цвята и ще видя коя конфигурация ми хареса най-много. Но тук, тук трябва да има крафтинг тейбъл. Имам тук крафтинг тейбъло. Сега, да се направя малко жълт клей, който да... нямам храна! Това е проблем, между другото. Храната ми е проблем все още. Та, с лирик имахме изключително много кокошки, които даже създаваха проблем на сървъра, но един леклипер реши да ги взриви там. Точно тяхната оградка беше взривена и стана малко лошо. Аз съм ретард. Мисля, че трябва да сваля бутушките. Най-малко късно. Добре, надявам се наистина да не е много късно, надявам се този лед тук да може да се щупи по някакъв начин. Просто ако щупя един блок, изчезва всичкия... Това е интересно, между другото. Това е интересно и е добре, защото понякога просто този лед може да стои с много време и да унесвежи някои ферми. Което не искам да се случва тук, защото си имаме тази прекрасна ферма, която е толкова плододайна и зеленчукодайна, че просто няма на къде та сега. Да се кача, да си довърша подпората. Също така ще отцветя тази подпора, голямата дебела подпора, и ще направя някакъв път догоре. И за целата ще направя накратка рекламна пауза, ще поработя малко в камера и ще ви покажа завършения резултат след малко. Окей, дами и господа, в момента сме на спаун с Муфрендо Туриел и е това представлява нашата спаун къщичка, нашия спаун аутпост тире шоп. И мисля, че измислихме име за това нещо. Измислихме ли? Измислихме име. Това е Пактмарт. Сега ще ви обясня защо Пактмарт. Пактмарт, защото господин Туриел ще продава елитри вътре, а аз ще продавам продувам. Аз ще продавам ред други неща вътре в този шоп. И ако забелязвате ето тук, са нашите приятели от веселото семе. Нашите конкуренти. Та,
Там ще има едно нещо, едно цукало. Абе, измислили сме им. Ага, измислили ще сме в приятни съседски взаимоотношения. Измислили сме нещо приятно. За нас, неприятно за тях. Което ще ни доведе много голяма клиентела, тъй като ще имат малко големи трудности с продажбите. Но, това представлява нашата къщичка за сега. Сега, ще направим всички фасади по цялата тази къщичка и ще направим следващия апдейт, след като сме готови. Окей, в момента господин Тури опуска сателитната чиния. Те да е кабелната. Аз съм ретард. Кабелна сателитна чиния. So, това не е нито едно от двете. Опъва антената. Аха, това е правилното нещо. И ние сме почти готови. Седмок ще ви покажа още прогрес. Скаш да паднеш. Айде играем сплив. Да, това ще е много интересна игра. Май не искаш да падаш. Ако я... Амено! Ако ми беше чупил блокчето тук сега, ще бъде много епично между другото. Зъл като теб. Ма, не успя и се размаза. Стана на каймада просто. Има един див леклипер. Ау, идва. Мамка ти, сам не гърми. Не! Защо трябва да разваляш всичко? Гарен жълтак. Зеленяк. Смотан. Ах, твоята кожичка, мижа кожичка. Ела тук. Крипърче. Ела тук. Лети, Шаран! Дами и господа, след тази кратка за вас и изключително дълга за мен пауза, имаме ето това нещо зад мен. Това представлява нашата къща към момента, нашата спаун къща, тире шопе, тире пакт март. Да, това представлява тази сграда и нека ви я покажа малко по-отблизо. Това нещо погълна толкова много материали. Смисъл, не се шегувам, това нещо погълна два големи честа с клей, камъни, брикове и още какво ли не. Просто, на пръв поглед това изглежда сравнително малко, но всъщност е доста малко. Поне отвътре е доста малко, но погълна изключително много материали. Ето това представлява отвътре. Поиграх си малко с някои блокчета и измислих ето този дизайн. Естествено, тук ще има штори или каквото може да сложим в штори, за штори в Майнкрафт, в смисъл тук ще има банери. И между другото, нека да направя секунда, къде беше? Аха, ето така. Окей, нека направя ето така. За да го покажа с ресурс пака, тъй като аз лично смятам, че с ресурс пак това нещо изглежда по коренно различен начин. И ако успея да зареди днес, идеално. Ето така изглежда с ресурс пак. Определено прозорците са доста по-красавни. Мамка му, сега щупих торчи. И нямам никакво място в инвентара си. Имам толкова разхвърлен инвентар, между другото. Трябва да се позанимая малко с шулкър боксовете и да си организирам инвентара. Ето това представлява нашата къща. И тази част тук също е много, много готина. Все още не съм измислял тук какво стълбище ще има, защото това е една бая голяма кула. И тук имаме три етажа, които... По-точно два етажа, които може да използваме пълноценно. Тук ще има едно шопе. Тук ще има едно шопе. Ето тук. Това предполагам, че ще е моя чоп. Мислех да оставя това място тук на Туриел, тъй като тук може да се сложи един чест и един item frame и той тук да си направи елитра шопа, но това предстои да го съгласувам с него и да си измислям разпределението на самата къща. Но ето тук, това нещо все още не е завършено, трябва да го завърша и това най-вероятно няма да стане днес. Няма да стане в този епизод, а ще стане в следващия, в който с Туриел може да се занимаем и да направим един много иновативен елеватор. Само ще ви подскажа. Ще ви подскажа това нещо тук. Елеватора, който... Само да ви подскажа. Елеватора, който искам да направя. Искаме да направим. Ще бъде с шулкари. Да. Това е една много интересна идея. Но изключително трудно съществима. Но все пак... Завърших нещо, успя да направя нещо. Това е нашата къща към момента. Надявам се да ви харесва. И
Тук горе също мога да направя едно таванско помещение. Но с това не се бях сетил. С това не се бях сетил. Тук наистина може да се направи едно таванско помещение и пътя за него да минава от ето тук през единия етаж, тъй като виждате, тук има солидна стена. И ако щупя едно блокче, тук би трябвало да имаме... Окей, тук имам покрив, но ето за това нещо става въпрос. Нямам никакви торчове сега, сериозно ли? Тук чакам нещо да се спалне във възможно най-кратко... нямам никакви торчове, тук очаквам, тук чакам да се спалне нещо много лошо, така че нека набързо да затворим това нещо и после ще... измисля как ще направя това нещо там. Но е това представлява нашата кула, това представлява нашата къща и сега. Искам да отида да преспя нощта някъде. Ето там. Ау, това не трябва да става така. Окей, падам. Поне между другото, вижте какъв гиер имам. Имам тези невероятни бутуши, в смисъл това са перфектните бутуши. Има Depth Strider. Разкарах унези с Frost Walker-а, защото... имаме голям сервер тик и честно казвам, когато мина през някой водоем, всичко става на лед и стои така поне, не знам, сигурно половин час. И после когато почне да се чупи, създава голям лак на сервера, не знам какво става там, има някакъв проблем с самия сервер тик. Но е това представлява нашата къща, наистина се надявам да ви харесва, защото според мен се получава много интересно и нямам търпение просто да си направим всичко, което сме планирали. Тук между другото ще виси една табела и от там от тази страна ще излиза нещо. Подготвили сме нещо на нашата конкуренция от веселото семе, но това ще го видите в един от едните епизоди, а ако не това ще го видите в един от едните епизоди. И ако не искате да пропуснете този, това ще го видите в един от едните епизоди. И ви съветвам да се абонирате, за да не го пропуснете, защото ще бъде епично. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод. Надявам се той да ви е харесал и с вас ще се видим следващия път. Чао!